Това е Българското национално Дарик Радио. Предсрочни парламентарни избори 2014. Точно в 9 часа на 11 септември, четвъртък, вие сте с Русенското Дарик кафе, скъпи слушатели. Дарик Радио започва своя кастинг за политици. Добро утро, казвам сега на първите, които се престрашиха да дойдат в студиото на Дарик. Госпожица Боряна Павлова и господин Георги Недев. Добро утро и добре дошли. Коалиция от партии ББЦ. България без цензура. Ще започнем с госпожица Павлова, не само защото е дама господин Недев, а защото и вие сте достатъчно добре познат на слушателите на Дарик. Госпожица Павлова, вие сте втора в листата на ББЦ. Тази година в Руси се случи нещо странно. Всички кандидати са местни. За пръв път от години насам няма парашутисти. Дали ще ви обидя, ако кажа, че може би вие сте единственият парашутист в листата, в русенска листа? Така, първо, думата парашутист може да бъде използвана и негативно, и положително. Знам, че тази година листите единственото изключение съм аз. Не е обида. Не съм позната за слушателите на Дарик. Не съм се изявявала така медийно в област Русе, но смятам, че така един голям контингент от русенци свързват моето име с един формат, свързан с името на Николай Бареков, така, който имаше доста емблематични предавания в град Русе. Другото, което е, като пътувах насам, си мислех точно какво ще ви кажа. Ще ви кажа, че... Това е Българското национално Дарик Радио. Предсрочни парламентарни избори 2014. Точно в 9 часа на 11 септември, четвъртък, вие сте с Русенското Дарик кафе, скъпи слушатели. Дарик Радио започва своя кастинг за политици. Добро утро, казвам сега на първите, които се престрашиха да дойдат в студиото на Дарик. Госпожица Боряна Павлова и господин Георги Недев. Добро утро и добре дошли. Коалиция от партии ББЦ. България без цензура. Ще започнем с госпожица Павлова, не само защото е дама господин Недев, а защото и вие сте достатъчно добре познат на слушателите на Дарик. Госпожица Павлова, вие сте втора в листата на ББЦ. Тази година в Руси се случи нещо странно. Всички кандидати са местни. За пръв път от години насам няма парашутисти. Дали ще ви обидя, ако кажа, че може би вие сте единственият парашутист в листата, в русенска листа? Така, първо, думата парашутист може да бъде използвана и негативно, и положително. Знам, че тази година листите единственото изключение съм аз. Не е обида. Не съм позната за слушателите на Дарик. Не съм се изявявала така медийно в област Русе, но смятам, че така един голям контингент от русенци свързват моето име с един формат, свързан с името на Николай Бареков, така, който имаше доста емблематични предавания в град Русе. Другото, което е, като пътувах насам, си мислех точно какво ще ви кажа. Ще ви кажа, че не се срамувам, че съм парашутист, че съм родена в град София. Исках да ви дам някой пример за нещо емблематично, което ние сме свършили тук, освен да даваме обещания, независимо дали от страна на медиите или от страна на политиците. Исках да ви разкажа за няколко случая, които сме се сблъсквали тук. Доста покъртителни истории, лични човешки драми. Това е точно така. Не само в Русе, в цялата страна в продължение на 3 години ние обикаляхме. И това, което така е заложило в програмата, в част от програмата ни, буквално мога да ви кажа, че е писано по площадите. Но да се върна на предходната тема.
Във вторник се случи нещо, което на мен лично ми даде доста самочувствие. Не, че ми липсва самочувствие като млад човек на фона на другите, които са от другите партии, от другите листи, които не смятам, че това са хората, които искам да ме управляват мен. Самочувствие ми даде, най-вероятно всички са чували за Блок Онсо, за казусът, който е доста... Той все още е казус. Доста нагъл. Той е казус, но вече не е казус за един човек, който във вторник успя да осъди господин Блъсков. Даже мога да го... И ще си получи парите, да. Така, ще си получи парите 18 000. Това е една възрастна жена, която живеше на 11-тият етаж. И която инвалид. Заплашваше да скочи от 11-тият точно така, етаж, точно защото така. нямаше ток за асансьора. Нямаше ток за асансьора, защото вноските, които така имаха едно авансово плащане, нямаха нотариален акт. Той беше ипотекирал самият блок, бившо, нали, Аонсо. Аз съм ходила в тази жена. Не знам някой дали от слушателите е ходил. Да ви кажа, не бих пожелала дори на най-големия си враг да живее в такава мизерия. Казвам. Добре, откровено. Да пратим в парламента полезни, а не само познати хора. Така ли да разбирам? Абсолютно. Аз смятам, че съм полезна съм била полезна на доста хора и смятам да продължа да го правя това нещо. Не смятам, че хората, които до момента са били в парламента, са полезни. Ще се превърне ли Русе в кауза за вас? Да, ще се превърне и смятам, че последните 3 години Русе е била кауза за мен. Защото именно от тук така стартира моята дори кариера. Така аз разгърнах голяма част от моя потенциал в Русе. Сблъскам и с хората, които са тук. Освен това, формирането на гражданско сдружение България без цензура. Голяма част от идеите бяха заложени на базата на предаванията, които проведохме тук с Николай Бареков и изначалната същност на движението, че трябва да се дават консултации. Хората имат изключително голяма нужда, освен да бъдат решени тяхните проблеми, освен да бъдат изслушани, а от елементарна юридическа помощ. Това, което направихме ние, стартира първо от град Русе, нашият юридически екип, който след това беше разпространен в цяла България. Добре. Господин Недев, за никого не е тайна, че вашата сила е енергетиката. Може би, ако бъдете избран за депутат, в тази сфера ще работите и предимно. Трудна сфера. Да. Поне по последни изчисления на служебното министерство, около 1 милиард е дефицита там. Така това търпи ли промяна? Как може да се... Въобще ситуацията може ли да се поправима ли? Да. На къде отива българската енергетика? Вие сте прав, че хората трябва да работят активно там, където имат професионален опит и където могат действително да помогнат. В този смисъл, естествено, че ако бъда избран за депутат, усилията ми ще бъдат насочени преди всичко в областта, която цял живот аз съм упражнявал професията. Действително, дефицитът е 1 милиард. Това е сума, която трудно се преодолява, трудно се изчиства, така да се каже, но не бива да смятаме, че е невъзможно енергетиката да стъпи отново на крака. Може като клише да прозвучи, но необходима е политическа воля за това. Експертите вече са си свършили работата. Какво имам предвид? Дефицитът е формиран последния начин. Около 130 милиона е дефицитът, който е оформен от високата цена на електрическата енергия, произвеждана от ВЕИ-тата. Около 240 милиона е дефицитът, който годишно формират двете електроцентрали в комплекса Марица Изток. Без държавната ТЕЦ Марица Изток 2. Останалата част от дефицита се формира от множество фактори, но най-голяма тежест там има неправилното управление на ядрените проекти в България.
Както виждате, това са 3 фактора, които могат да бъдат по някакъв начин, на които тежестта може да бъде по някакъв начин намалена, така че дефицита да бъде преодолян. Това може би, което е много важно да кажем за нашите слушатели, лично вашето експертно мнение, ще има ли режим на тока тази зима? Не, категорично няма да има режим на тока. В момента мощностите в България са напълно достатъчни, за да се покрие необходимостта от електроенергия. За режим на тока сега не можем да говорим, но за правилно управление на енергетиката трябва да се говори и е необходимо вече да се вземат спешни мерки. Иначе, ако продължим по този начин, този дефицит ще събори енергетиката действително. И няма да може по никакъв начин след това тази енергетика да бъде изправена на крака. Тоест, трябва добре да управляваме бъдещите ядрени проекти, трябва добре да помислим дали съществуващите договори са достатъчно добри, за да дадат на България нужното електричество и съответно да формират една приемлива цена за населението. Добре, ще спрем тук за едни кратки реклами и ще продължим после. Може би наистина добрата новина, че режим на тока няма да има. Предсрочни парламентарни избори 2014. Българско национално Дарик Радио. Предсрочни парламентарни избори 2014. Продължаваме разговора с гостите ни тази сутрин. Георги Недев, водач на листата на ББЦ, и Боряна Павлова, втора в листата. Господин Недев, енергетиката. Да. Говорихме за дефицита. Преодоляването на този дефицит е единствено възможно с разработване на една реална, постижима, добре контролирана енергийна стратегия в Република България. Не ви ли слушат политиците, когато вие експертите говорите, да се принуждавате вие сами да решавате проблемите? Да влизате в политиката, за да се реши проблема? Явно до сега са ни слушали, но не са ни чували. Тъй като тези въпроси са многократно коментирани на различни форуми, на различни нива, и всеки знае, че тази стратегия, за която казах, е необходима за България. Самият подход на политиците към изработването на стратегията обаче говори, че те нямат сериозни намерения да приемат една стратегия, след това да я следват и тази стратегия да доведе до развитие на енергетиката такова, каквото трябва да бъде. Погледнете, стратегиите до сега, включително и последната, се разработват в едно министерство, под ръководството на някой министър, който е от определена политическа сила. Оттам нататък няма смисъл да коментирам. Моето дълбоко убеждение е, че една стратегия енергийна би следвало да бъде разработвана под егидата на президента на републиката, по негова инициатива, от професионалисти от различни организации, ведомства, и разработването на стратегията да стане в условията на едно широко обществено обсъждане. След това, подобна стратегия трябва да се приеме от Народното събрание с участието на всички политически сили, с участието на всички експерти и тези хора, които познават материята. Тя става по този начин закон. Контрола върху изпълнението на стратегията в следващите години също трябва да се упражнява от Народното събрание на Република България. Един въпрос само с да или не. Независима ли е българската енергетика? Не, в момента не. Добре. Госпожица Павлова, отново към вас и като представител на ББЦ в коалицията, очертава, че се нелеки избори. Всъщност, поне това, което е добро за вас, е, че към момента имате подкрепа на голяма част от хората, а и социолозите ви дават допълнително оптимизъм. Все още сте над чертата за влизане в парламента, но какво ще се случва в Русе? Имахме миналата седмица
не скандално, да речем, че може би е проблем за вас. Областният лидер на ББЦ, Георги Пейч, напусна. Сега той беше достатъчно колегиален, за да не каже причините за напускане. Каза, че напуска, пожелава ви успех. И аз ще бъда достатъчно колегиална в отговора. Не бъдете искрена и честна. Така. Смятам, че съм искрена. Да, Георги Пейчев напусна България без цензура като областен. Той продължава да ни подкрепя. Причините не са от политически характер, не са вътрешно-партийни борби, битки, сключена коалиция и ред други неща, които се спекулират в медиите. Аз съм и заместник главен секретар на партията. Изградила съм голяма част от структурите в страната, в частност в град Русе. С него сме в постоянен диалог и комуникация. Той е отворен към даване на съвети и персонално и към мен и към всички други от структурата. Така че това е негово лично мнение. Това нещо смятам, че няма да окаже влияние на структурата. И колкото и нескромно да звучи, не случайно аз приех и номинацията на област Русе да бъда на второ място преди всичко, защото не смятам, че съм достойна за първото място, имайки в предвид и авторитета на господин Недев. Добре. Вие започнахте въпросът към господин Недев с "Вие може би ще влезете". Значи, не може би, а в Русе имаме един сигурен мандат. Този един отговор го дават хората. Аз така. Не мога да кажа. Да, има много голяма вълна и сега, докато отново пътувах, чета билбордите, които са навсякъде на ГЕРБ, както и транспарантите, че е време. Да, време е да се влее нова инжекция в този парламент. Време е чисти, неопетнени хора, дори млади, като мен в частност, без политически опит, да бъде даден шанс. Защото аз самата, ако не успея на тези избори, не да влезна, ами да постигна нещо, защото това, че си депутат, че си народен представител, не ти дава безкрайно ни възможности да промениш статуквото. Освен това, социолозите ни дават доста така добри резултати. Аз се надявам да постигнем една стабилна парламентарна група от минимум 25 човека, защото да, имаме програма, но тази програма няма как да бъде изпълнена, ако ние нямаме участие в управлението. Това трябва да е ясно на всички. Да, имаме обещания и смятам, че сме способни да ги изпълним. Най-малкото не сме били в управлението. И другите платформи от рода на... Ние подкрепяме третото дете в семейството. Извинявайте, но голяма част от хората едно дете не могат да отгледат нормално. Хората семейства не правят вече, поне последна статистика. Да, не правят. Добре, господин Недев, отново въпрос към вас. Като изпълнителен директор на Топлофикация, вие имахте наистина големи планове за дружеството, поне сега и годишната честваме тази година с инсталацията за отпадъци, с това, което въвеждате като ново и алтернативно гориво, с изграждането на нови очиствателни станции. Всичко това ще се случи ли, когато вече вие бъдете депутат? Мога с две думи да отговоря: да, ще се случи. Като преди това допълня госпожица Павлова. Не, ние в Русе целта ни е не един, на два мандата. Така че госпожица Павлова също да бъде в парламент. Това е нашата цел и ние, русенци, ще направим всичко възможно тя да бъде постигната. Относно проектите, за които вие говорите и зададохте въпроса, тези проекти вече са в напреднал стадий. Няма връщане назад. Да, те са на такъв етап от своята реализация, че хората, дори и аз да отсъствам физически, по друг начин няма да отсъствам, аз съм твърдо убеден, че историята на Топлофикация и бъдещето ще бъдат и моя съдба. Но така или иначе етапа на изпълнение на тези проекти е такъв, че те ще бъдат реализирани, ще се постигне целта. Естествено, целта е основната цел и тя е в основата на всички мои действия е била като изпълнителен директор. За бъдеще, ако ме изберат хората и стана депутат, също такава ще бъде
основата и тя се базира върху едно правило. Запазване на минимални цени на електро и на топлоенергията за населението. Тоест всичко, което се прави в Топлофикация Русе, е насочено към изпълнение на тази основна цел. Така че спиране на проектите няма да има. Напротив, може да се получи така, че те да бъдат ускорени, тъй като в момента ние изпитваме известни затруднения, свързани с несъвършенство на нормативната база, с недобро отношение на чиновниците към нашите намерения. Ако тези неща бъдат променени, тези и други проекти, насочени към изпълнение на целта, за която говорих, ще бъдат реализирани. Госпожица Павлова, сега се сещам, като я гледам толкова млада и крехка, нещо, което липсва в българската политика, ще бъде ли търсена отговорност, когато влезете в парламента? Аз може да съм млада и крехка на външен вид, но искам да ви кажа, че доста неща съм видяла за моите години, което така доста ме обременило и да, ще се търси отговорност. И наказателно... Не реваншизъм. Не, няма да... Вижте сега, ние нямам... Аз съм на мнение, че ние в момента страната е изправена пред такъв колапс, че трябва да се спре с борбите между партиите. Трябва да се седне на масата, да се изговорят приоритетите, да бъдат подкрепени от едно по-голямо мнозинство от партии. Това разделение просто няма да доведе до никъде. Най-много да ни озове още един път другата година и по-рано нови избори. Господин Недев, за тази година вие бяхте заложили в програмата си Топлофикация амбицията за около 100 нови работни места. Сега обаче сигурно ще ви се наложи да работите за нови работни места, не само в Топлофикация. Да. Възможно ли, как виждате решаването на проблема с заетостта в Русе, наистина, макар че сме... Не, всички политици казват малката Виена, обаче Русе все повече затъва. Все по-малка Виена става. И все по-малко Виена. Да, по-малко Виена. Значи не само с заетостта, но и с ниското заплащане на труда. Може би чисто статистически, не знам, да речем, че може би има и работодатели, които плащат под масата, но чисто статистически Русе е на едно от долните места по възнаграждения трудови. Да, вашия въпрос е естествен и в крайна сметка това е основната цел, една от основните цели, които си поставяме ние в коалиция от партии България без цензура. Разкриването на нови работни места е кауза, която трябва да бъде преследвана, осъществявана в всички градове, във всички села, във всички населени места на България. Естествено, че в Русе това ще бъде наш стремеж и ние започнахме работа, преди да говорим за политика, реална работа започнахме в Топлофикация в това направление. Да, 100 работни места ще бъдат осигурени, но действително тогава, когато вече приех да се занимавам и приех да вляза в политиката, ако хората ме изберат, начина на мислене ми се промени по отношение на онова, което може да бъде направено за Русе. В енергийния сектор аз твърдо поемам ангажимента, че в следващите 3-4 години между 150 и 200 места работни, нови, ще бъдат разкрити. Като тези работни места ще бъдат свързани конкретно с подготовка на гориво за централата, с усъвършенстване на услугата топлоснабдяване, с усъвършенстване на услугата производство на електроенергия и подобряване на околната среда. Има ги планирани тези работни места, проектите са в фаза на изпълнение, така че това ще бъде реализирано. Заплатите? Как да станат 1500 лева? Да, интересен е вашия въпрос. Единствено и само заплатите биха могли да се повишат тогава, когато има ефект от работата на производствените предприятия. Когато ефект, има производителност, когато има производителност, когато има
печалба в известен смисъл, която да позволи на хората да се плати повече. За съжаление, в настоящия момент много от фирмите в Русе, много от производствените предприятия, имам предвид, са в такова състояние, че когато стигнат нулата, както обичаме да се изразяваме, те са щастливи. Тоест, когато не губят от своята дейност, те са щастливи. Ако това статукво се запази и не се разруши, то тогава не можем да говорим за повишаване на заплати. В никакъв случай. Тоест, трябва да се създадат условия производителите, работещите хора, сами да си изкарат заплати. Сами да създадат онова, което после ще им бъде дадено като заплата. Това е единственият начин. Един последен въпрос към двамата. Какво ще правите днес? Какво прави един кандидат депутат? Обикновения си напрегнат предизборен ден. Аз нямам разлика от... Всъщност за мен е доста неестествено. Все още не се възприемам като кандидат-депутат и не смятам да си променя начин на живот. В момента се занимавам с първо срещи, както винаги сме го правили с господин Недев и с господин Бареков, с хората не само в област Русе, а и в цяла България. В момента правя и националната кампания, която предполагам голяма част от хората са запознати. Всеки ден сме в различна област. Вие, господин Недев? Веднага след като приключи интервюто, ще отида да изпълня своето обещание от деня на откриване на кампанията на България без цензура в Русе, да внеса своите средства за подпомагане на бедстващите в наводнените райони. След това имам един ангажимент, който е встрани малко от изборите и той е свързан с работата ми с синдикатите като изпълнителен директор. Обещали сме се, че няма да се забравяме и както не може да затворим теца сега. Не може да затворим теца, защото аз съм кандидат за народен представител, така че ще се върна, ще поработим с синдикатите по колективния трудов договор, след което щаба е планирал срещи с хората на различни места и така ще премине днешния ми ден. ББЦ, номер 13 в бюлетината. Точно така. Фатално или щастливо число? Щастливо число. И това го казвам не само защото това е нашият номер на бюлетината. Искаме слушателите да съберат датата 05 10-2014 година, като махнат нулите, ще видят какво число се получава. Тоест ще отговорят слушателите ще отговорят на вашия въпрос щастливо или фатално. Или изключение на обстоятелствата или си. Добре, на 5 октомври ще стане ясно. Успех го пожелавам. Лек ден. Благодаря. Предсрочни парламентарни избори 2014.